Здравейте, банда, и добре дошли в House Builder втората част. Игричката ми е любезно предоставена от нейните разработчици, за да направя епизод на нея. Ще видим дали ще направим няколко епизода или само един. В зависимост как ни се стори играта. Играта излезе на 22 октомври в Steam, не е напълно завършена, но в момента е намалена и е 12 или 13 евро. Така че директно ви вземам с мен. Цъкаме New Game. House Builder 2. И сега заедно ще оценим играта, дали става или не става за нещо. Here we go again. Добре, GTA. Маля, викам какъв е този звук, като телефона звъни. Чакай, pick up the phone. Добре. Да видим какво трябва да правим тук. Добре. Трябва да поправя някаква ограда, доколкото чух. Това мога ли да го взема? Какво го правя сега? Брат. Какво стана? Изпих няколко бири ли, бе? Аз само една исках да изпия. Мале. Брат, какво се случва? Защо залитам така? Чакайте да видим картата. Мале, вижте каква е голяма. Не очаквах от тази игра да е толкова голяма. Мале, как се напих аз още докато дойда. Мале, той какво е? Корона? О, виж какъв як. Челенджър. Така, тук имам някаква мисия. В играта много яки музики има по принцип. Добре. Дават ми $100 предно, за да мога да счупя оградата с колата си или да си купя чук от магазина. Добре. Въпросът е, той е фенер, не мога ли да го изключа? О, без да искам се кача в някакъв чужд буст. Добре, айде, оградата е готова. Напълно потурчихме оградата на човека. Добре. Добре, чакайте, трябва да отида до магазина и да си купя неща, с които да поправим оградата. Добре. Газ към магазина. Аз малко с чуж пикап се разхождам тук в града, но няма проблем. Чакайте сега да паркирам. Добре. Какво ми трябва? Дъски. Добре, купих си дъски, слагам ги в пикапа. За всеки случай ще купя още едни. Да е сигурно. Нещо друго трябва ли ми? Мисля, че само дъски ми трябва, за да поправим тази ограда. Така, първото ми впечатление е, че е много дървена, така да кажа. Чакай сега, какво правим тук? Unpack. Добре. Взех дъските в себе си. Добре, определено как се строим ме кефи как са го направили. Изпълних си първата мисия. Тези дъски мога ли да си ги проверя? Мога, да. Направо си отивам в къщата да видим каква ще ми бъде следващата мисия. Е много странно звъни този телефон. Hello, my friend. There is a beach house to build. It seems to me that you can handle it. I sent you the location on the map. Добре, значи от телефона си получавам новите мисии. Сега трябва да отида да построя някаква къща на плажа. Ама той буш, че да го откраднах, много макив. Тук какво е голямо, събира много материали. Така, доста бъгава ми изглежда играта за сега. То сме дали $1000, те ли?
Трябва да ходя до магазина да купувам най-различни предмети. Маля изкива и вдясно ми показва колко неща трябва да закупя. Чакай сега да видим. В себе си имам само дъски. Чай сега да видим какво ще трябва да купуваме. Доста бъгава ми изглежда играта, както ви казах. Чай сега. Hold to rotate. Добре, добре. Мисля, че още дъски ще имам нужда. Тези няма ли да паднат цялото, като се движим? Добре. Foundation block. Това ли е то? 100. Тук колко са 60. Добре. Дъските ще ме стигнат. Foundation block обаче не. Ще ми трябва още една такава пачка. Да кажем, че добре съм ги позиционирал. Добре. OSB board. Тук са 20, на мен ми трябват 43. Ето така. Не знам дали ще мога да взема всичко на един курс. Нещо ме съмнява работа. Тези дъски да не ги оставяме тук, по-добре да си ги вземем. Добре, PVC Window. Къде е PVC Window? Тук колко са? Едно. Моля. Честно ли едно? Аз как ще ги събера тези работи? Май ще трябва да се връщаме пак, усещам го. Маля, аз останах без скинти, как ще построя тази сграда, не знам. Те хубаво ми дават предно хората, ама... Аз като един истински баш майстор... Няма да мога да се справя с толкова. Добре. Вече съм почти убеден, че няма да мога всичко да взема на един път. Дай да вземем тая врата. И останаха два прозореца. Ако успея да взема и тези два прозореца да ги кача, може и да се случат нещата. Не, съборих вратата. Добре. От към графика и физики не е нещо, кой знае какво е играта на пръв поглед. Но сякаш горе-долу е забавна и има как да се заиграеш. Сега, почти съм сигурен, че натоварих всичко, но тези неща ще паднат. Убеден съм. Ще се пробвам да карам бавно, ако изобщо е възможно. Не, само да не чупим джама. Оп, хвана го във въздуха. Този джам и той ще падне. Ай, вземи тази врата.
Я да видим сега дали ще стане. Те пък защо не са сложили тук един асфалт? Гледай по какви чукари карам. Гледай го тапака, босна ма. Не можа ли да изчакаш? Нали ма видя къде съм? Оп. Тук дори да паднат не е проблем. Чакай, че влязах в къщата. Добре. Перфектно. Вземи го това сега на страна. Първо ми трябва Foundation блок. Това какво е тук? Има музика. Аз толкова много ли я намалих тази музика? Какво стана? Нещо това радио не работи. Добре, първо вземаме ето тези. Разопаковам ги. Прибирам си ги в себе си. И почвам да строя. Чувам там нещо. Добре, до някъде ме кефи как са го направили да се строи. Поне става бързо, не е някакво досадно. Чакай, ще ми свършиха материалите. Оп, да не щупим джама само. Охо, аз даже няма нужда да вървя, бе. Направо стигам до другия край. Много яко. И най-готиното е, че ще ми остават предмети. Така, сега какво ми трябва? Да скилям. Не, това е много такова. Готино е да строиш по този начин, кефи ми. Трябват ми дъски. Оп. Добре. Правиме. Основата имаме и вече сглобяваме пода. Добре, сега, какво ми трябва? Още дъски май. Тук някъде, нали бях сложил някакви дъски? Много странно наистина, що няма музика. Също ми е много странно, че не мога да го изключа този фенер, постоянно ми свети. Но както ви казах в началото, играта е в Early Access, така че все още има доста неща, които трябва да се подобрят. Но на пръв поглед приятно е. Приятно е да строиш по този начин. Чакай малко сега. Тези плоскости ли ми трябват? Да, точно така. Добре, вече отзад почти сме затворили тази лятна постройка. Като гледам, целият град ще го построя. Така, отвътре какво трябва да сложа? Добре, ето го тавана. Абе, занимателна е. Сега не мога да кажа, че е ужасна играта. О, мога да се качи на покрива. Така че хора, да ви благодаря много за ето тази цифра, защото благодарение на това, че подкрепяте канала, вече мога да кандидатствам за игри и разработчиците, така като гледам, ми ги дават. За сега ми ги дават. Което е много яко. Гледай, обирам всичките прозорци под ръка и минавам да ги сложа.
Добре, една ПВЦ врата ми трябва. Сложих и нея. Сега. Construction Plank. Ей, защо ги взех, бе? Аз имах в инвентара си. Добре, не знам точно къде трябва да ги поставя тези Construction Plank. Затова директно разпаковаме белите и почваме да слагаме от тях. О, много красива ще стане тази къща. Добре, значи хората ми дават предно да строя техните имоти и от всеки имот ми остават някакви материали и пари. Добре, ето къде е. Правиме парапет. О, къщата е готова ли? Много бързо е. Не, няма да дойда. Аз съм тук да работя, не да ходя на парти право. Добре, първата ни постройка. Вижте колко яко изглежда. Много е красива. Тук на плажа. Аз мога ли да си взема едно душче? Добре, мога да плувам. Щеш да е тъпо, ако са го направили да не можеш. Много добре. Дайте сега да приберем останалите материали. Обратно в буса. Що не е едно нещо. Чакай, бе, къде тръгна? Къде тръгна? Мисля, че взех всичко. Да. Отивам пред телефона да видя каква ще ми бъде следващата мисия. Не знам това, което правя, дали е добра идея да ползвам някакъв откраднат миниван вместо моят пикап, който имам тук. Чакай да вдигнем телефона, да видим за какво става дума в Forest Rangers House. Добре, и тези неща защо са паднали? Защо? Защо трябва всеки път да ги товаря в малкия пикап? Чакай сега. Мале тя, колко е надалеч тая къща. Ти искат сега да ме разходят с картата. Както ви казах, не знам дали е добра идея с всичките материали и с този бус да се разхождам. Моля, go to bed when it's dark. Видяхте ли как ми излезе той на екрана и не можах да взема за влак? Така, добре, управлението на колите доста бъгаво е за сега. Сигурно трябва разработчиците да наблегнат на това и да го правят. Мале, има ченгета. Не ми кажи, че сега ще ма гонят ченгета. Чай да го блъсна този. Добре, пътищата също не са ги направили много добре. Не ме кефят особено. Странно е като блъсна човек, че ми подскачат нещата в караваната. То не е каравана, де. То е мини бус. Я да блъснем ченгето. Мале. Добре, нищо не става. Тук ченгето нищо не може да ни направи. Ние сме над закона. Чакай, тук трябва да завия.
Чай сега тези пичове да видим какво искат. Тук искат да построя една къща. Good to see you, builder. Everyone thinks that if I'm a forest ranger, I'll cut down a tree and build myself a house. Don't tell anyone, but I've never hammered a nail into a wall. Добре. Сега. Тук обаче ще имаме нужда от дървета. И не ми казвай, че трябва да се върна... Не. Чакай да отида с колата, че кой знае колко. Брат, защо са ми изпадали пак всичките неща? Но добре. Щом искат да падат. Няма да се занимавам аз. Достатъчно кинти са ми дали хората да си построя къщата. Тук има някакъв склад за дървета. Чакай да видим сега какво се случва тук. Да вкараме задницата. Оп, паркирай, чакай, не дей да се струкаш. Добре, от това ще ми трябва. Две такива дървета големи. Добре, че са стакнати, защото иначе не знам как ще да ги нося често. И в същото време добре, че се съберат в моя пикап. Добре. Другото е Construction Plank. Аз там имах малко, но ще се има две пачки за всеки случай. Те ще ми стигнат ли? Би трябвало да ми стигнат. Даже и в ръката си имам малко, така че... Добре. О, не мога да качим байра. Дай газ. Мале. Той двутактово ли, какво става, брат? Давай, браво. Сега. Тук мисля, че също мога да отида до постройката. Ей, не ми кажи, че са прецак. Не бе, мога бе. Добре, сега. Дайте да започваме строителството на нашия горски рейнджър. Но много странно наистина. Много тихо е чувам тази музика. За кой път я усувам вече? Ей, дано да няма авторски права, защото ако има, няма да играе тази игра повече. Добре, основата изглежда горе-долу готова. Глупости не е готова изобщо. Още малко ми трябва. Бих казал, че за деца ще бъде доста интересна тази игра. Той на мен е интересно, да е много яко се строи, но самото движение на колите, града, околната среда не ми харесва. Сякаш не са се постарали достатъчно, а може и толкова да са им възможности. Все пак съм им благодарен, че ми предоставяха цялата игра, за да мога да направя епизод на нея. Вече аз се решавам дали да я продължа до край или не. Така че също съм много благодарен на вас, че помагате на канала да се развива, за да може да получаваме нови игри, които да ви представям. Красота. Ето тук вече ще ни трябват дъските. Да направим един красив покрив на нашия горски.
Много яко, че с един скок мога да се катеря на къщата. И че нямам fall damage. Това, че мога да се покатеря без стълба е много полезно, защото мога спокойно да си устроя всичко, което ми трябва. Добре, подът е почти готов. Я ми го дай този палет тук. Трябва да направим едни стълби. Да може по-лесно да се влиза в самата постройка. Абсолютно всичко от дърво тук. Даже и вратата, прозорците, всичко. Добре, къщата е готова и изглежда уникално. Много яко, много яко. Job done. Добре, много добре, че се справихме толкова бързо. Сега, много ми се иска следващата поръчка, която взема, да мога да оползотворя ето тези материали, защото физиките на движение на автомобил тук са много сложно направени и постоянно ги губя. На всеки завой трябва да се оглеждам дали нещо не ми е паднало от пикапа. Тази гума? Какво мога да я правя тази гума? Намерих една от 25 гуми, значи тези гуми ги събираме, хора. Интересно. Това не го знаех. Как да го знам, всъщност? Естествено, че трябва... Не мога да се телепортирам. Тези патки... Къш, патки! Нищо не мога... Не го вземай това. Ето за това ви казах, че е много сложна за управление играта. Той сега какво сгазил съм го и не мога да го взема. Ето, открихме един бъг в играта. Това сега какво му стана? Стои във въздуха и не мога нито да го взема, нито да го мръдна. Това не е честно. Гледай, даже и не мога да го сгазя. И майната му. С един материал по-малко останах, но какво от това? Също това, което не ми харесва е... Гледайте сега, когато вземам завой, камерата ми не се движи. Трябва да я завъртя с мишката. Това не ми харесва. Определено това не ми харесва. Но идвам тук да взема... Чакайте да пробвам нещо, хора. И тук има бира. Тази бира трябва да се събира или да се изпива. Добре. И тези корона кегове също се събират. Това е интересно да го знаеме. Та за по-малката аудитория определено играта може би ще бъде интересна. Това е някакъв стар Мерцедес. Жълтото. Тук виждам още една гума. Чайте да паркирам да я взема. О, $40 ли? Откъде е? От гумата ли? Опа, без да искам, госпожо. Тук има и кек. Видях го, ето го кега. И гумата. О, имам клаксон. Супер. Само дето никой не мога да отразява с този клаксон. Гледай, пак го убих без да искам. Хем му свиря. Оп. Тук виждам кек. Не. Тук мога да скупиш алкохол неща. Нямам нужда от такива работи. Без алкохол, моля. Гледай го този, докато дам назади и ще му блъсне вече, ще мине през мене. Гледай го, много е нагъл. Определено повече трябва да се постараят покрай тези неща. Но ме кефи как се строи. Това е единственото, което са го направили като хората. Чакайте да видим сега. Много ме е интересно каква ще ни бъде следващата мисия. Аз тук имам гума точно до къщата си.
само че защо моята къща изглежда толкова зле? Yahoo, my friend. Като съм The строител. cowboy is getting a divorce and his wife took away his entire house. All he has left now are cows and a pickup truck. Neighborhood says he wants to build a new one. Добре. Това е някакъв фермер ли? Какво е? Добре, това сега защо падна? Защо всеки път падат след като аз говоря по телефона? Имах и една бяла дъска. Гледай къде е отишла. Тя не е, че е отишла някъде, тя се е сбагясала. Сбагясала се. Може би хора, знаете ли? Направили се така, че да не си пестиш материалите, да не ги пазя, да не ги събирам. Може би трябва да си купувам нови всеки път. Чакай сега да вземем тая гума, няма как да я пропусна. Тази каравана обаче е много яка. Точно като в Мистер Номад, като в Breaking Bad или като RV Terriet, която я пускахме на лайфа между другото. Чакай. Идваме да вземем първо гумата и после да видим какво да направим за този фермер. О! Материалите са ми купени. То сме заплашили, бе. Материалите са ми купени. Това е много яко. Евала на пича. Така, първо ми трябват ето тези блокчета. Хубава работа, не може да нося повече. Като истински диригент сега ще стоя на едно място и ще построя цялата къща. Свършиха материалите. Доста е приятно това строителство, кефи ме наистина. Единственото готино в играта. Много ме е интересно до последното ниво какви неща ще строим. Ще мога ли да построя някой огромен замък, примерно? Може би до някъде ще да е яко да я направят, така че да имаш до някъде момент на импровизация, кое, къде и как да сложиш, или поне какъв цвят да бъде. Да има нещо от теб да добавиш. Тези не ми трябват. Дайте да строим. Ето и радио пак не работи, бе. Не знам защо е толкова тихо и дали само при мен е така или по принцип си е в играта толкова тихо. Не, ето и много яко са го направили да строиш по този начин. Сега. Имайте на предвид, че щом разработчицата ми дали играта да я тествам, това не значи задължително, че трябва да ми хареса и да оставя положително ревю. Мога спокойно да я нахейтя и да си дам обратната връзка, така както мисля, че е редно. Така че за сега, ако трябва да бъда честен,
да кажем от 1 до 10 оценка и давам около 3. 3 или 4. Айде 4, понеже ме кеф строителство, как се получава. Така че може да ми пишете в коментарите какво мислите вие, дали заслужава оценка 4 от 1 до 10. Както и каква е вашата оценка. Бихте ли се съгласили с мен или сме на различно мнение? Естествено, тя играта може да е прекрасна, но за различен тип аудитория. Пак ви казвам, ако беше за някой по-така подрастващ, може би ще да е готин симулатор, при положение, че целият анимиран. Е логично да бъде за по-малка аудитория. Добре. О, правиме вътрешни стълби, тя ще има втори етаж ли е, брутално. Чай, че ми свършиха дъските. И аз се чуих защо толкова много пачки с дъски имаше, но то се оказа, че има 2 етажа, аз това не го знае. Голяма ферма ще бъде. Аз не мога да разбера това ферма за животните ли е или къща, в която той да се живее. Само да не стане така, че да не ми стигнат материалите. Да се окаже, че то сме прецакал. Понеже ма заплаши с пистолет. Доколкото чух. Да не станете и че няма ми стигнат материалите и после да ме обвинят мене. Че съм откраднал нещо. Но определено играта е доста релаксираща, успокояваща, няма никакво напрежение, нито бързаш, нито гониш време, нито някой те напада. Даже и ченгетата, както видяхме, въобще не ме отразяват. Чакай малко той аз го построих. Тук имам изградено скеле, което да мога да строя. Много яко. Аз малко съм на по приключване вече, но важното е, че са ми сложили скеле. Яко, яко. Това ми хареса. И не го очаквах. Чай сега да се възползвам аз от скелето. То може и сам да съм си го сложил, не знам. Кой ще ми го сложи иначе? Добре, къде и там има една дъска? Добре. Тук ми трябват тези плоскости. OSB плоскости слагаме в момента навсякъде. Чай да се взема с нови. Интересно. Почва да придобива готин външен вид. Честно ли ми свършиха тук за последната част от... Аз много не си ползвам скелето. Реално ползвам скелето, за да се кача на самата къща.
Но да, определено върши работа по-добре с, отколкото без скеле. Добре, чакай. Тук има една плоскост, която не съм сложил. Нещо друго, което да пропускам. Да. Сега идва ред на прозорците. Добре, от всеки материал ми остава по-малко. Така, прозорци, врати, всичко взех. Странното е, че още не мога да сложа вратата. Защо така? Сега вече мога ли? Да, сложихме. Защо си мислиш, че тези дъски ще изглеждат бели, а те не са? Дайте още дъски. Само 100 ли мога? Повече ми трябва на мен. Мале, че бавно се строи такава голяма къща. Аз си мислих, че става по-бързо. Как можах да падна? Чай, докато съм долу да взема още малко. Тук имам няколко дъски недовършени. Така. Тази страна мисля, че е готова. Тук също е готова. Слизаме надолу. Тук имам малко недовършена стена. Добре. Трябва да добавят разработчиците един бутон, в който да мога аз да виждам къде и какво е пропуснато. Защото сега трябва да обикалям и да го търся. И отвътре не го виждам. Естествено. Добре, тук всичко имаме. Тази стена е готова. И тук имам 3 дъски, които съм пропуснал. Тук отдолу всичко е окей. Какво съм пропуснал? Може би и там тавана. Сякаш там не съм си качвал. Не, качил съм си. Ага, ето това съм бил пропуснал. И какво остана сега? Покривът. Вземаме тези метални панели. Мисля, че къщата стана много добре. Поне на мен много ми харесва. За първия ми ден като майстор определено се справих много повече от блестящо. Я да видим сега. Мисля, че сме готови да издадем. Man, you've got guts and style. If you don't mind, drop by for poker sometime. И всеки за когото работя
ме кара да излезем и да се позабавляваме извън работното ми време. Сега. На мене ми се иска да обера каквото мога, за да мога все пак най-малкото да се поправя моя дом, да изглежда по-красив и да се личи, че преуспявам с бизнеса. Ето втори бък. Тази дъска остана тук завинаги. А и тази е останала тук завинаги. Добре, тук нямам какво друго да обера. Доволен съм от това, което построихме. Вижте каква красива къща. Директно отивам да видя дали мога да си оправя моята ограда, защото изглеждаше ужасно. Тези гуми не са за събиране, нали? Не. Това сметище няма как да няма... виж. Тилът ли си, тук има двигател, някакви гуми, стопове, врати. Аз тези работи мога да ги вземаме, брат. Искам наистина да се пробвам да си поправя малко моята ограда, защото изглеждаше много зле. Това, което трябва да направим е... Мале как пуши този пикап. Това, което трябва да направим е да сгубим ето тази лада. Това е ладата на моя дядо. И аз през цялата игра трябва да събирам части, за да мога да я поправя и да я реставрирам. Ето виж, казваме, ето къде е двигателя на ладата. Аз вече го намерих преди да почна да поправям ладата. Чай сега, тази дъска откъде падна? Я отивай там. Ще изпразня и този малкия, не знам как да го кажа, гараж ли каквото. Паровете. Добре, има значение кой къде го слагаш. Добре, ще успеем да я реставрираме. Най-малкото, заради тази лада се заслужава да поиграя играта. Много напредваме, ама не съм много сигурен. Накрая, когато я оправим тази лада, ще трябва една боя да я ударим. Мисля това да бъде всичко за епизода на House Builder 2. Виждате, построихме 3 къщи, едната от която беше двоетажна. Не е нещо кой знае какво е играта. Пишете долу в коментарите дали ви харесва играта, какво мислите за нея, каква оценка бихте й дали от 1 до 10. Не забравяйте естествено да цъкнете един лайк. Този лайк е за мен, не е за играта. Така че ще се видим в някои от следващите епизоди на House Builder 2. Аз ви благодаря, че гледахте и ви пожелавам хубава вечер, приятели.